Зрошени бели коси, витиевата реч, папионка и чувство за хумор. Познахте го, това е Георги Лозанов. В навечерието на Великден той помадрява с още една година и става на 50. Юбилея си празнува с изложба в компанията на негови приятели, фотографи и художници. Трудно се пише за медийният експерт, защото после можеш да попаднеш под ударите на неговата писалка. Рискът да бъде скъсан на изпит пое Росен Цветков, студент по журналистика на Георги Лозанов. Тази година на Великден Георги Лозанов усеща по-голяма празничност. И това не е случайно. Той признава, че съвпадането на Велика събота и рождения му ден разтваря душата му и му носи надежда за промяна. Би ми си искал криминогенния профил на българското общество най-после да бъде изтрит, да живеем в един свят на правила и толерантност. Лозанов се заканва през следващите години да се оттегли в академичното пространство, което е пренебрегвал за сметка на други занимания. И още, че все по-рядко ще виждаме като част от облеклото му неизменния му знак папионката. Без него е и на юбилея си. Този знак, който има прекалено публичност, даже малко фалшиви около него представено обсъждане, помахнах, за да може директно, приятелски, топло да съм с хората, които ще дойдат на този празник. И ако за повечето хора той е преди всичко медиен експерт, художествен консултант, главен редактор на списания, за нас, неговите студенти в журналистическия факултет, той е винаги замисленият преподавател с буйната коса новоутучен, на чието лекции няма свободни места и от който винаги се научава нещо ново за културата и медиите, изказано по неговия начин, различен и задължително запомниш се.